Аз изпитвам възбуда дори когато се храня. С колко мъже си била в живота си? 30. Аз искам да попитам, има ли смелост мъжа, който е написал този въпрос, да си каже и аз да го питам защо го интересува този въпрос? Аз съм права, ще говоря с двама. Не за днес. Които останат, защото аз дойдох на церемония. Сега се смя. Имай малко уважение. Моля, този е безкруполен. Аз още не съм започнал. Като има нещо, аз си го казах. Идваш и ми го кажеш. Тя стои ма гледа като пукал. Точно заради това сега на всички тук на тази маса тази вечер имам удоволствието и ви благодаря. Това е вярно, че съм ми го казал. Защото съм ми видял вида на какво прилича. Точно за това не разговарям с никого от вас. Не го пожелавам на никоя майка да чуе това за детето си. Това е супер неуважително и болезнено за мен. Какво стана, бе? Те се разпърдяха. Жестоко. Тя чака